Господин Председател, слушаме как хората, които ни обясняваха, че няма да направят никога правителство с ГЕРБ, че няма никога да подкрепят ДПС и Делян Пеевски, че няма никога да изпратят оръжие в Украина, че няма никога да допуснат нелегални емигранти да бъдат заселвани в България, в момента да обясняват как няма никога да допуснат изпращането на войски в Украина. Големият въпрос е дали има някой, който им вярва. Да не говорим, че тук станахме свидетели на изключително драматични реплики. Лицето Денков обяснява как докато той е министър-председател, няма да допусне изпращане на войски. Което много успокоително за нас, българските граждани, защото това означава, че следващите 6 дни няма да има вече изпращане на войски. Въпросът е какво правим на седмия ден, когато това лице Денко вече, слава Богу, няма да бъде министър-председател. Или ще е министър-председател в оставка още няколко дни на доизживяване. Чухме как българският национален интерес изисквал да подкрепяме Украина. Чухме лъжи как били затворени българските училища в териториите, които в момента са под руски контрол, което е лъжа, нагла, мазна евроатлантическа лъжа, казана от най-високата трибуна тук. Чухме как хората, които редовно са на инструктаж в Американското посолство и които имат единствено и само свободната воля дали да четат на английски инструкциите или ако знаят по-слабо този език да ги преведат на български, същите тези хора без своя свободна воля твърдят, че тук има хора, които били на инструктаж. Значи има една много хубава приказка: не съди за другите по себе си. Това мога да кажа на Денков, Тагарев и всички тагаре подобни създания в българското политическо пространство. Още нещо, много интересно. Според лицата Денков и Тагарев, българският национален интерес изисквал да се помага на всяка държава, която е нападната и част от нейната територия е окупирана. Ако приемем това за факт, ако приемем това за нещо, което е достойно за уважение, изключително човеколюбиво, филантропско отношение в международната политика, големият въпрос, който трябва да зададем е кога ще наложим санкции на Съединените американски щати, които са окупирали повече от 10% от територията на Сирия, Денков, и които бомбардират редовно сирийските градове и села, избивайки жени и деца. Следващ въпрос, Денков, кога ще наложим санкции на Израел за кървавата изтребителна война, която води в Газа, където за малко повече от 2 месеца бяха убити много повече цивилни, отколкото за 2-годишен кървав военен конфликт в Украина? Кога ще наложим санкции там? Или когато Съединените щати бомбардират някого, това е бомбардиране с хуманитарна цел. Това е мирна, хуманитарна, човеколюбива, демократична евроатлантическа бомбардировка. Тези бомби може би не убиват жени и деца. А, Денков, гледам, че ви е много смешно, като говоря за убийство на жени и деца. Това радва ли ви? Нещо радва ли ви това, Денков? Това, което в момента се случва тук, уважаеми сънародници, е, че тези хора лъжат. Защото истината е в следното. Когато говорят за инструктаж, много добре си спомням, защото бях свидетел и защото го чух, за един инструктаж, който си призна Христо Иванов преди година и половина. Инструктаж от френския посланник, как да направим така, че да прокараме решение, с което да пренебрегнем собственото си вето за преговорния процес с Македония. Той директно си го призна, след което не го отрече, каза го на председателски съвет. И поне имаше доблестта, когато го питаха журналистите след това, да каже, да, направихме го и така нататък. Ето ви инструктаж. Когато един чужд посланник ви казва как да направите така, че да преодолеете решенията на собственото народно събрание, а вие сте председател на парламентарна партия. При това тогава беше и мандатоносител. Това, което всъщност се случва, е, че се повтаря отново същото. Тогава беше френския посланник, сега е френския президент. Явно на вас Франция ви е фиксация. Истината, уважаеми сънародници, че България е на прага на включването си в една война. И в тази война ние ще бъдем включени заради хората, които в момента тук обслужват чужди интереси. Хората, които направиха така, че България се превърна в символ на подчиненост, на слугинаж, на раболепие. И ако ние
имаме поне малко чест и достоинство като народ. В никакъв случай не трябва да допускаме тази шайка от национални предатели да продължи да управлява. И в края искам да се обърна към вас, господин председател. Както виждате, в момента в залата има хора, които очевидно са в нетрезво състояние. Не за първи път представители на ППДБ влизат в залата очевидно консумирали алкохол, очевидно в нетрезво състояние. Това не бива повече да продължава. Уронва авторитета на Българското народно събрание. Благодаря.